Здравейте хора, аз съм Честновото хлебче и съм сигурен, че всеки от вас е звънял или е гледал видео за звънение на номер 1000 или знае за номер 1000. Искам да ви кажа, че не знам защо, но номер 1000 вече не съществува. Ако преди се чуваха разни звуци, то вече не се чуват. И за да ви докажа това, сега ще позвъня. Той съществува. Странно, защото последно като му звънях, ми казваха, избраният номер не съществува, избраният номер е грешен или непълен. Моля, опитайте друг номер.